Работодателите определят действията на Бисер Петков като стъпка срещу социалния диалог. Според тях това е и отказ да се изпълни европейската препоръка за актуализация на минималната заплата след приемане на механизма. Според тях минималните осигурителни доходи са въведени преди близо 15 години като мярка за изсветляване на доходите от труд, но мярката вече е неефективна. Реакцията на министъра е много проста. Внася предложение за отмяна на минималните осигурителни доходи. Ако не може да се събере смелост за това, просто нищо не прави, както миналата година направи министъра на труда. И си остават тези прагове, които са били до момента. Административното им увеличаване е изключително вредна практика. Тя не води до никакви ползи и от нея има само вреди. Ние предупредихме всички работодателски организации, че ще има много остра реакция в бизнеса срещу едни такива административни действия. Вижте, вместо на пазара на труда да се решават проблемите, които там има, а именно недостига на работна ръка. Вместо да се взимат мерки за облегчаване на вноса на работна ръка, за преквалификация, за обучение, се въздейства административно в ущърб на този пазар. Социалният министър Бисер Петков опроверга твърдението, че административното повишение на минималните осигурителни доходи не е било консултирано с работодателите. Той заявява, че за да насърчи социалния диалог е организирал 3 срещи с браншови организации и синдикати. Представители на работодателите обаче са отказали да участват.